да имате търпение. Да отговорим на всички въпроси. Вашето проектно предложение, ако вие знаете колко проекта има подадени въпроси. Но дай, искам да ми кажете кой не ви приел проектното предложение. Не само солидарни може да. Има ли някакъв регламентиран срок, който да очакваме? От проектите от първата седмица. Която казахте, че е до... Съм получил консултация. Трябва да мина този етап задължително. Точно така. Ако до момента съм имам готов проект, мога да го продам. Преминали сте обучение? Моля? Преминали сте обучение. Първите думи, които казах преди да започна, бяха вариантите, в които може вие да подадете вашето проектно предложение, т.е. да участвате по компонент 2, са два. Да сте преминали обучение или да сте преминали консултиране или и двете. Значи, ако съм и с икономическо образование, трябва да преминете консултиране. Това сме условия. което означава, че пазваме този график предавайки плана си в проекта си на следващата, не в жълтия период на население, губим ли... Сега ви обяснявам как върви поредността. Когато подавате си примерно вашето проектно предложение в първа сесия, която е обявена в жълти. Това ще се случи по същия начин, който ще обясня за първо. Ако направите кафе в точно този квартал, това би допринесло за... Не мога да ви дам точна причина, просто какво би допринесло това за околните примерно. Какво бихте помогнали, примерно, че ще назначите 5 човека и за това ще подпомогнете заедостта в населеното място. Примерно ви казвам. Това е полезността на вашето предложение, което сте слушали по този срок. Ние изпълняваме нашите дейности. Това, което разбираме, че вие не можете да изпреварвате нещата. Защо една фирма, а не да кажем 4 фирми? Ами вие познавате ли процедурата на това? Ние избираме да познавате ли процедурата? Ами като я познавате, няма да ви значи ще се измени тогава процедурата и се направи. Аз съм сигурна, че 500 човека им бъде намерени да одобрени проектите, те трябва 7500 и за след този въпрос. Благодаря за въпроса. Индикатор от 7500 лица е чисто за наше следене и това се получава, тъй като има предприятия. Първо да започвам от там, че когато регистрирате вашата фирма и подавате проектно предложение, не е нужно да назначавате други лица, освен вас сами. Няма такова изискване. Няма изискване. Може вие да сте единственият човек, който да бъде във вашата фирма. Няма изискване да назначавате. Съответно, има някои бизнеси, някои фирми, които хората ще предпочитат да бъде само той. Правя интернет търговия, примерно, нямам нужда от персонал и съм си сама. Прекрасно. Но има някой бизнес, който иска да прави примерно шивашко ателие и ще има нужда от 5 шивачки. И като събереме всичките 2500 лица, средно, горе-долу сме го изчислили, че за целият проект, на цялата територия, от всичките проекти ще са 7500. Те може да са 8, може да са 6. Говоря ви средно. Но нямате задължение да назначавате други лица, освен вас, в фирма. Няма такова. Не, няма такова нещо. Няма такова нещо. Не, няма такова нещо. Колкото лица назначите във вашата фирма, за толкова лица ще получите първите 3 месеца заплати и осигуровки. И толкова лица трябва да запазите заети в продължение на една година след приключването на проекта. Имайте го предвид. Затова нашия съвет към вас, ако вашия бизнес позволява да бъде само един човек, то наемете себе си, за да имате ангажимент само към себе си. Ако бизнесът ви позволява да има още хора, това би било чудесно. Наемете ги, нека бизнесът се разрасне и поддържате заедостта. Но нямате задължение. Така, Стефан Слава си казва, конкретен въпрос относно плащането. Първоначално се отпуска 20%, да речем 4000. Изхачваме ги. Следващите пари как се отпускат? Вземем ги от някъде, след това не ги възстановявате или не ги отпускате авансово и ние си ги изхачваме. И за това са вариантни. Защо? Отпускаме ви 20% авансово плащане. В момента, в който сключите договор с нас, вие още на следващия ден може да си подадете искането за авансово плащане. То е в размер на 20% от сумата на вашия договор. Ако предприемете фактично, че е 20 000, то вие получавате 4 000 лева оборотни средства.
С тези 4000 лева, да приемам условно, че аз правя кафене. И за това кафене съм си решила, че искам да купя примерно кафето за целия период на договора, да назнача един сервитьор и един барман и да си плата наем. Примерно, с тези 4000 лева си купувам всичкото кафе, което ми е необходимо, съответно доставчика ми издава фактура и аз веднага подавам искане за междинно плащане. Съответно, моето искане за междинно плащане се обработва и тези 4000 лева отново ми ги възстановява. И аз имам отново оборот на 4000 лева. Това е в случаите, в които въртите тези оборотни пари. Но, ако вие имате нужда, примерно сте си заложили, така сте си изчислили бюджета, че искате да си купите някаква специализирана машина, която струва 10 000 лева. За съжаление обаче, тук моят курс сигурно няма да се хареса на голяма част от залата, но ще се наложи тези пари да бъдат намерени от някъде, тъй като ние ще осребриме парите само срещу фактура. Това е. Тоест, тези, които трябва да са реално извършени след първоначално плащане. Точно така, трябва да са реално извършени, да имате фактури и прием предавателен протокол към машина. Тук конкретно въпрос. Не става ясно, не става ясно. Размера на възнагражденията, парите, които поемаме като заплати на персонала, се отпускат средства до размера на минималният осигурителен праг за съответната икономическа дейност. Тоест, мисля, че в Пазарджик ми казаха, извинявам се, ако лъжа, не съм запозната с праговете, но за продавач консултант било 420 лева, пример. Тоест, ако това е минималният праг от 420 лева, само да се отдалеча от другия микрофон, ако 420, това са максимум пари, които ние ще ви дадем. Ако вие решите да го назначите на 270 лева, това е ваше избор. Но ние ще ви дадем максимум толкова, колкото е минималният праг за съответната професия. Няма такъв минимален праг, аз не съм виждал. И аз примерно за управител мисля, че минималният праг е около 800 лева. Аз толкова 900 лева, дама да кажа. Ма чудесно, при положение, че минималният осигурителен праг за съответната икономическа дейност е толкова, чудесно. Да, господине, стига да отговаряте на изискването да сте под минималния праг, съответно след 900, чудесно. Защо? Защото вие сте регистрирана фирма към момента, има други оперативни програми, по които можете да кандидатствате. Нашата оперативна програма не може да финансира едни и същи дейности, които се финансират по други програми. А ние стимулираме новосъздадените фирми и новия бизнес. Затова искаме от вас да има новосъздадена фирма. Разбирате, няма нито една европейска програма, която да финансира едни и същи дейности, които се финансират от друго място. Ние на друго место не кандидатстваме, тук е това. Ами да, но ако имате работеща фирма, можете да кандидатствате по конкурентоспособност, например. Това е. Ако искате да кандидатствате при нас, трябва фирмата ви да е много създадена. Те не са задължителни. Не може. Трябва да е много създадена. Не съм казала, че може да кандидатствате. Не е ясно, че тук не говорим за самото лице, което ще е наето на работното място. Ние искаме заетостта да бъде запазена на самото работно място. Защото ми е ясно, че вие може да назначите някой, който на втори месец да започне да ви краде, примерно. Да, вие сте свободни да го освободите, но трябва да назначите друго лице на негово място. Точно така. Нямаме нужда от това работа. Имате задължение една година да запазите заетостта. Ако не, в смисъл, следвайки бизнес плана, тук ми помагат колегите, вие сте си разработили как ще си развиете фирмата, така че да работи. Но в случай, в който фирмата не потръгне и вие не успеете да спазвате сключеното по договор ангажимент от ваша страна, че ще задържите работните положения на една година, колкото и неприятно да ви прозвучи, ще се връщат пари. Ще се върнат парите, които сме ви отпуснали. Съответно, ако не запазвате заетостта, вие автоматично нарушавате договора, защото запазването на заетостта на работниците в продължение на една година е задължителна дейност. Тоест, в момента, в който... Моля? Да, връщат се парите. За момента няма лихва, ние не сме банк. Моля, значи в момента, в който сте нарушили задължителната дейност и имате, това ви нарушава целият проект, автоматично проектът ви става неактивен. Трябва да се върнат всички отпуснати до момента. Така трябва да. Станциите са различни. В момента на изпълнение на договора, ако ви се случи, не дай се Боже, фалит, тогава се връщат всичките
До колко време? Се случи, след 12 месеца е срока на договора. Ако след тези 12 месеца ви се случи фалита, то тогава трябва да, или не можете да, както беше примера, да задържите лицата на работа, то тогава трябва да върнете единствено средствата за тези 3 месеца за възнаграждение. Всички други средства, които са били за оборудване, остават за вас. Може ли един въпрос? Всъщност няколко. Няма да се позява. Значи, финансови институции, сума, която ние можем да изтеглим, съответно да възстановим от вас след подписване на договора. Иначе не виждам начин как ние можем да добавим определена сума, за да си закупим дадена машина, все пак да се можем да заработим. За съжаление, агенцията за заетостта няма значение. Тя се споразумения с финансови институции, колкото неприятен да е за вас този отговор. Просто трябва да намерите от други източници. Много ми интереса, кои ще ти легални източници. В крайна сметка вие получавате едно авансово плащане, което е 4000 лева. Ами в такъв случай излиза, че програмата има ограничение. Тя не е за безработни, ами за Хора, които искат да се закупят оборудване, за да се развиват бизнеса, са спряни по този начин. Има указания на министъра на финансите, според които не може авансовото плащане да бъде по-голямо от 20%. И просто ние не можем да предоставим Това е на нашия министър или европейско указание? Те се проистичат от европейските регламенти и правила. Ами ние тогава какво ще правим? Ние ще правим за 20 000 да не може Това въжи не само за тази програма. Абсолютно всички програми, които се финансират от европейски фондове, там може би да говорим за по-голяма сума, но винаги плащанията са 20-60-20. 20% авансово плащане, 60% е размера на междинните плащания, които нямат ограничения на броя, и 20% финалното плащане. Това са правилата, дори да не ви харесват. Съжалявам. Искам да ви попитам, например, трябва да си купа, да речем, бус, който струва 10 000. Как ще стане това по вашата програма, след като вие ще ми пуснете 4 000? Аз как ще го взема този бус, за да взема моите си стопанска дейност, която е изцяло свързана с това? Ще го наема като точно така. И искам само да вметна, че независимо дали са машини, транспортни средства, каквото и да било, дали ще ги закупувате или ще ги наемате под наем, те трябва да бъдат нови. Няма европейски фонд, който да отпуска средства за втора употреба. Това значи, бус трябва да е продаен нов, така ли да се казва? Моля? Бус трябва да е продаен и да е нов. Да, точно така. Като не искам да сме да ви дам определение на нов, защото не очаквате да ви кажа, че трябва да е с най-молите посадавате. Кой ще да лудя да го даде под най-нов? Не, няма да кажа. Добре, първо, когато си закупите някаква машина, вие ще получите за нея гаранция. Няма такава машина. И ще получите паспорт. Всяка една машина си има гаранция и паспорт. Съответно, вие някой я отнемате, наемате под наем, тази фирма се някаква, тази машина се някаква имала гаранция. Бъдете така добри да си поискате от човека, който ще наеме тази гаранция, вижте кога е срока, за да... Извинявайте, искам да попитам, всичко ли трябва да е ново, което закупуваме? Какво казахте, машините, всички дълготрайни активи трябва да бъдат нови? Да, точно така, всичко трябва да бъде ново. Ако ги вземаме под наем, може и да са стари вече, така ли? Бях изрично Искам да попитам дали си може да ги вземе. Тези условия, които са посочени като изключения, те са много специфични